Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Здравейте и на всички мои абонати! А на тези, които все още не са, време е и вие да станете такива. Лятото е към своя край, за съжаление, и отново се завръщаме с познатите ни истински истории, изживяни по действителен случай, разказани от първо лице. Аз за в бъдеще съм ви казала, че ще разказвам истории на други мои познати, с или без тяхно участие, разбира се, който както прецени, ако се чувства готов и не се срамува, да застане и да разкаже някоя лична своя история. Истината е, че за неголемият ми житейски опит съм преживяла много. Имам богат набор от истории, но не всички бих могла да споделя тук с вас в YouTube. Някои са свързани и с други хора, които е некоректно да компрометирам по този начин, но за в бъдеще обмислям дали да не разкажа и някоя от тях, които са доста така разтърсващи и бих казала пикантни. Има и такива, които са и в добър, и в лош аспект, потресаващи. Но за момента ще се въздържа. Затова днес ще ви разкажа една история, с която смятам, че ще спечеля и детската аудитория. А тя е свързана с някогашният ми домашен любимец и един интересен казус, който се случи тогава. Останете до края на видеото и ще разберете за какво става въпрос. Надявам се да ви бъде интересно. Сега, за всички, които са решили да изгледат видеото до край, ще се наложи да ви върна назад във времето, когато бях едва на 10 годинки. И аз, като всички деца, много обичах животните. Моя баща донасяше в къщи най-различни животни. Папагали, кучета, котки и така нататък. Но аз от всички най-много обичах кученцата. Този период, в който в момента ще ви разкажа, и е свързана днешната история, бях загубила поредното си куче. То претърпя трагедия, блъсна го автомобил. И то загина, за съжаление. Изключително тежко го преживях. Не знам, за всички, които имат домашни любимци, ще ме разберат, че аз го бях приела за член от семейството и след като се случи тази трагедия с него, аз много трудно го преживях. Не спях, не ядях. Просто изпаднах в дълбока депресия. И тогава майка ми реши, за да ме разведри, за да ми оправи настроението и въобще начина на живот, тъй като аз бях доста в дълбока дупка изпаднала и даже психолог я беше посъветвал да ми вземе просто ново куче, за да се разсее мъката и да се привържа към новото куче, за да забравя за старото. Въпреки че мъката по старото ми куче беше голяма и не си представях как ще приема новия ми домашен любимец, все пак реших да опитаме. Много добре си спомням, един следобед с майка ми се разхождахме и така в близкия храст нещо прошумоли. Оттам изкочи едно голямо черно куче, беше женско, веднага си пролича и се отдалечи на някъде. Ние минахме покрай храста и там забелязахме една купчинка новородени малки сладки кученца. Майка ми каза, че момента е настъпил и да си избере едно малко кученце и да си го вземем вкъщи, въпреки че бяха много малки. Много сладки бяха всичките, но за съжаление не можех да ги взема. Бяха повече от 10. Бяха различни цветове, шарени, черни, бяли. Аз си харесах едно малко беличко, беше мъжко, спомням си, и просто го взех и майка ми каза по-експедитивно, защото ако се върне кучето, няма да ни се получат нещата. Бързичко взехме кученцето и си тръгнахме. По пътя взехме прясно мляко от магазина, за да го захраним. В началото в къщи естествено му беше много дискомфортно, по цяла нощ скимутеше, не знам съседите как са го приели тогава, но ние не можехме да спим. То постоянно плачеше за майка си или не знам, то всяко малко кученце така се скимути.
И така, докато свикне. След това се приспособи животното и свикна. Беше му много приятно с нас, а на нас още повече с него. Беше много сладичко. Аз реших да го нарека на името на старото ми куче, но баща ми каза, че по-добре да му измислим ново име и го нарекохме Пухчо, защото беше много сладък, една пухена топчица беше. Буквално. И за това му отиваше много името от Пухчо. И така Пухчо се превърна в новия член на нашето семейство. Страшно много се забавлявахме. По принцип, старото ми куче го гледахме на двора. Обаче това, нали, беше още мъничко, живееше с нас в къщи. И правеше всякакви порази, всякакви бели, много интересни ситуации, смешни имаме и с него. Беше много забавен, игрив, интересен и има много истории с него. Има и такива, които не са много приятни, има и такива, които са много интересни, но сега си спомням, не мога да ги разказвам всичките, но сега си спомням за една по-такава, че имаше един конкурс в училище за най-атрактивен, забавен, впечатляващ домашен любимец. Няма значение какъв. Всеки носеше, си спомням, котки, кучета, зайци, рибки, хамстери, морски свинчета, кой какъвто домашен любимец има. Даже си спомням, че някой беше донесъл и кокошка, но пак е домашен любимец, няма значение. И аз си спомням, че реших да запиша Пухчо, но в крайна сметка си казах, ще има толкова много кучета, с какво ще впечатлим това жури и аудиторията. И ми хрумна една глупава идея, ама както и да е, майка ми не беше много доволна. Една моя детска рокличка му бях облякла, такава, когато съм била там на 2 годинки. И така много беше интересна тая рокличка, с такива панделки и го бях облякла. Той не можеше да я търпи, между другото, само риташе с лапите, искаше да я свали. Обаче изтърпя, но пък спечели първо място за атрактивен домашен любимец. Имаше награди, си спомням тогава, кучешка храна, лакомства, нали, за стопанина, т.е. аз. Беше супер забавно. Чудесно кученце беше Пухчо. Но един ден просто спря да се храни. Дори вода не искаше да пие. С майка ми доста се притеснихме. Най-хубавите храни сме му приготвяли, които той най-много обичаше, но дори не ги подушваше. Започна да повръща. В повърнатото имаше кръв. Слуз и кръв. Когато ходеше по голяма нужда, абсолютно по същия начин, слуз и кръв. Нали, извинявам се, че така съм директна. Някой може да му стане неприятно от тази подробност, но съм длъжна да споделя с вас. Беше така много неприятна ситуация. Веднага се обърнахме естествено към ветеринар. Свързахме с ветеринарната лаборатория в градчето, с единствения ветеринарен лекар там. Оказа се, че него го няма в града. И каза, че трябва да го наблюдаваме животното в порядъка на 1 седмица, докато той си дойде. Но по описанието, което ние му дадахме за симптоми, той се опасяваше за гана, която е много заразна и нелечима болест по кучетата. За щастие не била заразна и не била преносител по хората, само за кучетата. Но била много опасна и почти нелечима. Наблюдавайте го, каза лекаря, тази седмица, аз като се прибера ще го прегледам. И ние го наблюдавахме, обаче то нещата ставаха все по-лоши. Той се беше скрил в гардероба, беше се ловил в такива там, които майка беше подредила, кърпи и такива други дрежки. Той се беше наврял в тях, там повръщал и така нататък. Не искаше да излиза. Той просто нямаше сила. Беше станал кожа и кости. Нищо да ядеше, нищо дори спря и да пие. И просто външният му вид също беше потресаващ. Нямаше абсолютно никаква енергия, никаква такава живец в него, както преди. След около седмица доктора дойде в къщи да го прегледа. Още щом го видя, заключи, че точно за гана става въпрос. То в краен стадий, напреднал. Животното беше буквално
торба с кокали и козина. Беше с абсолютно никакви реакции, неподвижно, сковано и просто аз такова слабо куче, честно казано, не бях виждала. До такава степен се беше стигнало. И той каза, че лечението, когато е било в по-начален стадий самата болест, е могло да се проведе и че е доста така силно. Лекарствата са доста силни, инжекциите и просто той няма да ги понесе. Това му бяха думите. И каза просто чакайте най-лошото и си отиде. Това беше. Аз тогава, честно казано, ви обяснявам, че бях и дете и казах на майка ми, за пореден път ли ми се случва това нещо и че този път вече няма как да го понеса. Бях загубила преди година и малко предишното ми куче и това откакто го взехме, с нас живя някъде около година и то се разболя пък сега и е на път да си отиде. Изпаднах в безизходица, в отчаяние и си спомням, че на следващия ден, докато си подреждах там в един шкаф, не си спомням, някакви дрехи подреждах, видях някакви разпръснати лекарства. Може да са били от майка ми или от мен, когато сме били болни от бронхит или от някаква друга болест. Антибиотик беше изсипан. До ден днешен си спомням, че бяха черно-червени тези антибиотици и може би бяха и стари, защото бяха там на дъното на шкафа, разпиляни и аз като подреждах нещата, просто ги намерих. И вместо да ги изхвърля, те бяха някъде около 10 така хапчета, вместо да ги събера и да ги изхвърля, както бих направила обичайно, реших да ги дам на Пухчо, аз дете. Казах ви, че бях на 10 годинки. И взех го от шкафа, където той постоянно стоеше там, затворен в шкафа. Много ми е тежко и така тъжно, когато се сещам за тази ситуация. И просто успях, той беше напълно безжизнен, успях да му натъпкам 7-8 лекарства в устата и да успее да ги глътне. Аз очаквах, че ще започне да повръща, тъй като лекаря ни обясни, че той е вече в напреднал последен стадий, че лечението е изключително така силно и той няма да го издържи, ще започне постоянно да повръща и така нататък. И аз, съм дете и очаквам, че и от тези лекарства ще започне да повръща, че нищо няма да се получи, но съм длъжна да опитам. Аз бях толкова отчаяна, че вече каквото идеш чак да пробвам, за да успея да го спася. Защото не можех да го загубя. Не можех да загубя поредното куче. Аз ви казах, че страшно много се привързвах към моите домашни любимци и изключително тежко ги преживявах след това. Трагично преживявах загубата. И в крайна сметка си го оставих пак в шкафа и отидах да си играя или нещо от този род. Вече не си спомням подробности. И на следващия ден ние винаги му слагахме в купичката някаква храна. Най-различна, разнообразна, най-хубавото, което можем да му предложим, за да му се прияде. Винаги вода, но той не ги и докосваше. На следващия ден забелязах, че беше излязъл от шкафа и се беше приближил до храната. Дали беше ял, нямам представа, но поне беше се раздвижил малко. Което, малко от малко даваше някакъв шанс. Че е малко по-добре. Но въпреки това, все пак не беше кой знае какъв напредък. Видях, че има още 1-2 хапчета останали, които не можах предния ден да му дам. Успях да му дам и тези. И така. Но определено никакъв шанс нашето семейство не даваше на Пухчо да оцелее. Аз бях много така дълбоко разстроена. Опитвах се изобщо да не мисля. Опитвах се изобщо да не си представям, че няма да го има. И така. Но
На следващата сутрин, буквално разказвам това, което си спомням. Аз още спях някъде към 7-8 часа сутринта. Все едно не беше това куче. Все едно един месец не е боледувало. Беше толкова игриво. Припкаше по стаята и даже се качваше при мен на спалнята и търсеше игра. Кучето беше напълно преобразено. Започна да се храни редовно. Майка ми просто изпадна в някакъв шок. Не знаеше как станаха тези промени с Пухчо. Аз тогава изподелих, че съм намерила в шкафа някакви лекарства, които съм му дала. И тогава, обяснихме неговото така подобрение и излекуване даже с тези медикаменти, които са били за някаква настинка или пневмония, не знам за какво са били, но бяха силни, защото антибиотици. И просто благодаря на Бога, че тогава животното напълно се излекува и си стана предишният Пухчо, който познавахме. Жизнерадостен, игрив, пъргав, тичаше из цялата къща и ни забавляваше. След това, като поодрасна малко, го пуснахме да живее на двора. Там беше още по-щастлив, защото си беше свободен. Редовно се разхождахме из парка и се забавлявахме. Имахме много незабравими мигове с моя прекрасен домашен любимец Пухчо. Знаете ли какво си мисля? Че дори някога нещо да изглежда безнадежно, така се случват нещата, че стават чудеса. Аз специално съм вярващ човек и знам, че Бог решава, а не лекарите. И не никой друг. Можеш много неща да предполагаш и дори да изглеждат необратими, обаче за Бог няма невъзможни неща и нещата се случват точно наобратно. Тази история я разказах именно за това, че за съжаление има и такива случаи с хора. Аз съм го преживяла, за съжаление, с най-близкия ми човек, но няма да влизам сега в подробност, не е това темата на днешната история. Но трябва да ви кажа, че както в тази история, нека да извлечем, както за всички истории до тук, които съм разказвала, имат поука и тази смятам, че има такава. И тя е, че лекарят не ни даваше абсолютно никакъв шанс. Ама абсолютно никакъв. Даже аз след време му се обадих и му казах, че кучето е живо и здраво, той дори не ми повярва. Така че нещо, което изглежда невъзможно, в крайна сметка за Бог е възможно и че никога не трябва да се отчаиваме и да вярваме на това, което виждаме. Защото не е винаги това, което изглежда. Много се радвам, че тогава това куче успя да се спаси. С моите лекарства ли, дори аз не знам как стана тогава, които аз от безсилие му натъпках буквално. Но в крайна сметка животното оцеля и аз бях много щастлива. Затова, скъпи приятели, желая ви здраве, желая ви успехи, желая ви всичко най-хубаво и вярвайте в Бог, вярвайте в доброто, вярвайте, че хубавото винаги предстои. Ако ви харесват такъв тип истории с поука и с емоционални развития, емоционални развръзки, лични, които човек споделя от душа и сърце, без сценарии, без предварителни подготовки, обработки, заучени, наизустени реплики. Това е вашия канал. Абонирайте се и когато кача нещо ново, ще ви излиза и известие. Ако ударите към банката, естествено. Така че очаквам да се абонирате, а за тези, които вече са се абонирали, много ви благодаря за доверието. Надявам се да оправдая вашето доверие, да не ви разочаровам. За сега, чао от мен, скъпи приятели, и до скоро!